Ако си мислите, че технологиите вече са пренаситени и няма място за нови хора, грешите. Следващите 10 години ще са златна ера за новите технологии, а професиите тук ще са с огромен недостиг на кадри. Изкуствен интелект и машинно обучение. AI ще бъде навсякъде, от медицината до финансите. Търсени ще са AI инженери, специалисти по машинно зрение, дори AI етични консултанти, които да помагат да използваме технологиите отговорно. Софтуер и автоматизация. Разработчиците няма да изчезнат. Напротив, ще са още по-нужни. Ще се търсят full-stack програмисти и експерти по low-code, no-code платформи, които да правят приложение без писане на сложен код. Киберсигурност. Колкото повече технологии, толкова повече рискове. Тук идват професиите като анализатори по киберсигурност, етични хакери и специалисти по защита на лични данни. Хакерите няма да спят, затова и експертите тук ще са безценни. XR технологии, като VR, AR, т.е. виртуална и добавена реалност. Светът няма да е само онлайн или офлайн, ще бъде смесена реалност. Ще има нужда от дизайнери на виртуална реалност, разработчици на AR игри и специалисти по интерактивно обучение чрез XR. Това беше първата част от поредицата за професии на бъдещето. Ако темата ви е интересна, последвайте ме, защото в следващото видео ще ви покажа още един изцяло различен свят от бъдещето на работата.